добри сме, тата, извинявай, но сме добри. Ето да застанеш един силове. Защото имам дупка в средата на... Случват се такива работи, някои хора се прибиват спокойно. Само камерата, окей. Окей. Сега можеш да спреш. Ела тук, ела тук до мен. Къде се разсейваш? Опа. Ай, върти се, бе! Върти се, бе. Ама нали трябва да съм до теб? Тихо. Погледни колко е яко, отсам не влиза светлина. Да. Уди, куки. Ого. Че сте много, бе. Ма влязох в лайната заради вас. Много е страх. И те сега ще ни преследват. Те са бебета. Те са бебета, гледайки. Мисля, че това е от тези грамадните, как се казваха. Абе, мамо, стара хора, искам да... Да, знам ги, дет ги виждаме на всеки. Да, и сега ако дойде майката от някъде, направо ще ни се оттели вола. Тъй, че ти казвам, дай се махаме по-добре. В оная посока сме. Те ще хукнат след нас. Бебета. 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 Майко. Нали бяха в тази страна? Май да. Окей. Опа. Ай, тук отгоре мисля, че е по-гладко. И така, един цял ден, днеска, с пришки по краката. Само ти. Само аз, на 3 пръста, на 3. Не на 3, а на 3. Загубихме се, извинявайте секунда. Не съм успел. Окей. Какво друго да кажем? Щурците пеят много приятно. Тук там има овчи гудненца. Пеперутките кацат в тях. Аз ги хващам и ги трепя. Точно така. Убихме доста пеперутки днеска. От радост, без да искаме. Така, това е пътеката към чаирите, която търся от 7-8 години, не помня точно от колко. Но днес вече я хванахме къде е и утре се надяваме за 2 часа, живот и здраве, както се казва, да стигнем до Чаирските езера. Така. Лия, какво имате? Шегувам се. Така, друга глупост, не се сещам. Къде има пимпирога? Внимавай едното. Няма. Ти мреш хубаво.
Не. Как ще е босилек? Луда ли си? Това е мащерка. Да, мащерка, точно. Мащерка. Дай да го помериш. Мащерка. Чухо мириш. Любимия ми чай. Тате, не е от тук пътя. Чакай, хванах. Какво хвана? Ето сега. Поредната полумъртва пеперуда. Жива е. Объркахме пътя. Ами там, всъщност е там. Ама няма нужда да... Ами... После ще пресечем ти... Това сме в нивата на някой... Или там са... Ей, там са чирите. Там. Ние сме готини влогари. Да. Такива овчари, влогари. Тате, тук не мога да излезем, има бодлива тел. Трябва да излезем там. Да. Не, от тук, ама пази клина да не го скъсаш. Не, там е... Абе, ела, бе. Дупка. Ела тук. Jesus. Да, ще скъсам моя. Еба си. Какво скъсах си? Нищо. Всичко окей. Са красиви тия. Много си пази. Да. Е сега. И ти направи също като мен. Ама е жив. Добре. Окей. Защото в Декатлон са ефтини, ама няма купуваме по 6 кг на лято. Окей. И така до Триград можем да попеем, да ви кажем стихчета. Може да станем и влогари някой ден. Please like, subscribe and comment. And follow my Instagram and my Facebook and some social media. Just follow us. Чакай. Идва нещо. Тук се движат странни превозни средства, като зилове, ласки, зил е камион, ласки, каруци, магарета, планчета. Ето е мащерка ли? Не, това е мащерката, това е нещо, едно нещо. Окей. Къде си? Абе! Чакай сега, камионите чак да го фане в кадър. Колко дълго става? Нещо идва зад нас, ама не знам, 5 минути. Да. С тази табела ще завършим там. Чакай. Какво видя? Турец. Бе. Още един. Къде бе, тати, бе? Ето. Тарам. Утре сме на там. Кола. О, Господи. Да бях взел моята. Come on. Я виж. Така. Талибани. Найс. Добре, дигнаха пушилка. Бай-бай. Бай. До утре. Ох, нищо не виждам.
Не знам какво стана с това момче, дали го намериха. Май не го намериха. Ай, такива неща има, сложени навсякъде из гората и по пътищата наоколо. That's in the video. Аха.